Ние сега продължаваме с проблем, за който ни сигнализирахте вие, но този проблем спокойно може да влезе и в рубриката ни приемно време, защото търсим местната власт за решението на проблема, макар че той има по-дълбоко решение. Става дума за бездомни кучета, които тормозят жителите на град Две могили. Всеки ден хора се оплакват, че са нападнати и дори нахапани. Затова над 550 души са се включили в подписка, с която се настоява за незабавни мерки. Стигаме до основния проблем в по-малките населени места. А то е липсата на общински приюти и на бюджет за справяне с този проблем. Но реално хората сами създават проблема. Те са в корена на този проблем, като първо не са кастрирали дворните си кучета и второ изхвърлят потомството им. Андрей Кючуков сега ще проследи темата и ще потърси отговорите от всички засегнати страни. Андрей. Точно така, Мариана. Един от основните корени на този проблем е това, което каза и ти. Липсата на контрол на домашните любимци, които хората вземат за да отглеждат в домовете си, в дворовете си и след това безконтролно някои заради липса на достатъчно средства, други поради други причини не подхождат достатъчно отговорно към тях. Така нараства и броя на бездомните кучета. Такъв е случая най-вероятно и в Две могили. Основните сигнали са тук рано сутрин и по-късно вечер, че се появяват и събират повече кучета, които нападат, плашат хората в Две могили, дори и в централната част на града. До мен е госпожа Димитринка Кунева, която е един от инициаторите на подписката. Както стана ясно, над 550 души от Две могили са се включили в подписката. Какви са най-честите случаи, какви са най-честите оплаквания от жителите на Две могили? Значи, постоянно, много често има нахапани хора, задълбочава се с годините проблема, не може абсолютно никакви мерки не виждаме в крайна сметка за децата, за родителите си. Значи, при мен и баща ми и свекърва ми са хапани. Провокираме това за подписката. Майка ми беше пресрещната след работа след 22 часа, съответно сама, близо до ЖП линията, с три големи кучета. Тя по принцип не е страхлив човек, но те насреща и големи, като магарета. Тя е диабетик на инсулин. Представете си какъв шок, какъв стрес. А за децата нито могат с колелета, сега да кажем зимен период. Тук шивачките се събират сутрин, въобще работещи към Русе, към града, се събират сутрин и казват жените. Моя съседка също. С личния си автомобил, на колко метра живее, спира тук, за да се качи директно в превозно средство, защото ни е страх. Аз се опитвам понякога също пеш да се движа и до работа, защото искам да се движа пеш. Не може. Оглеждаме се, страхуваме се. Миналата седмица отивам до училище за документ, служебна бележка, която ми трябваше за лечебно заведение за детето ми. Не мога да вляза в училището. Четири кучета пред вратата и отвътре една камара дечица, които искат да излязат да се купят закуска. От кога е този проблем всъщност? Като години споменах? Много отдавна е проблема, но вече имаше на места, а сега вече са разпръснати из целия град. Вие лично имате ли домашен любимец регистриран? Аз нямам домашен любимец. Имам си причини. Децата ми са алергични от котки и кучета. Това е което, нали? Но нямам нищо против животните. Нали? Нищо против. Не искаме да навредим на животните. Искаме с закона да се вземат мерки. Наистина трябва вече да се вземат мерки. Но интересното е, защо днес не се виждат тия кучета, които по принцип ги има всеки ден, всяка вечер, всяка сутрин. Мои колеги, почти всички са плашени, гонени, който с колело, който с нещо друго. Тук до нас е общинския съветник Румен Марко. Вие поставихте този въпрос на последното задание на общинския съвет. Вие имате ли куче, познавате ли хора, които имат куче, регистрират кучето си? Добър вечер на зрителите на канал 1. Лично аз нямам куче като домашен любимец, но познавам се с хората инициативния комитет и те ме замолиха да го връча публично на сесия на Общинския съвет за
да почне по някакъв начин да се решава този проблем. А той от ден на ден става все по-сериозен. Преди 2 месеца майка ми беше нахапана. Тук не е по центъра, но и в нашия квартал има бездомни кучета. По-малко са. Беше охапана. Месец и половина беше на превръзки. Тя е възрастна жена на 82 години. Доброто в случая беше, че наоколо е имало съседи, които са се развикали и е минала само с едно охапване, което зарасна много трудно. Мога да посоча много хора, които са пострадали от охапвания на тези безстопанствени кучета. По-рано днес разговаряхме и с кмета на Две могили, господин Божидар Борисов. Вижте и чуйте и какво сподели той за проблема и вероятните начини за решаването му. На Две могили започнахме активни действия още от 2018 година. Преди това въобще не е правилно нищо по този въпрос за овладяване на популацията. Направени бяха програми за овладяване на популацията на базата на националната програма. Изучени бяха законите, които касаят безстопанствените кучета. И всичко, което е като задължение на общината, се изпълнява до настоящия момент. Практиката обаче показва, че проблема е на национално ниво и от противопоставянето на различните закони, които касаят този проблем. Това са 2 основни закона. Закона за ветеринарно-медицинската дейност и закона за крила на животните. По закона за крила за животните, това, което общината е длъжна да направи, е направено. Като за мен е най-големия проблем е, че е оставена регистрацията на животните, вменено е в законите, че гражданите са длъжни, но никой не осъществява контрол и никой не може да накара гражданите да си ги регистрират доброволно. До настоящия момент за тези вече 6-та година имаме регистрирани на територията на общината само 17 кучета. Въпросът не е в приходите, които се плащат. Въпросът е, че когато бъде регистрирано, това животно вече има собственик. Когато съответното животно нападне даден човек, в съда много лесно се доказва кой е виновникът, тъй като това животно е оставено без надзор. В случая, когато не се изпълнява това, се избягва и контрола върху популацията и оттам всеки един гражданин, който не иска да се грижи за потомството на любимеца си или за любимеца, е изпращан на улицата и оттам нататък стават вече тези големи проблеми. Тук при нас в законите е разписано, но всичко е по-желателно, а не задължително и оттам се губи вече контрола върху различните институции и в крайна сметка виновен става кмета на общината с местната власт и с общинския съвет. С една промяна в законодателството има добри практики в съседни наши държави, работещи, и ние всички сме свидетели, когато посещаваме и съседни нам държави, че този процес е обхванат и бездомни кучета няма. Едно друго, може би, решение на този проблем е в, поне частично, в общински приюти, но тъй като няма достатъчно бюджет в общини като Две могили, кмета на Две могили коментира, че има някакви първоначални разговори с колегите си от съседни общини. Две могили, Бяла, Ценово и Борово да направят един общ такъв приют за безстопанствени кучета, може би на територията на Бяла, но това са едни предварителни разговори и едни цифри. Последното официално преброяване на безстопанствените кучета в Две могили, което е от есента на 2022 година, за цялата община са преброени 235, а за град Две могили 32 безстопанствени кучета. Това е към есента на 22 година. Разбира се, сега нещата със сигурност са по-различни. Вие какво може да споделите като проблем? Добър вечер на зрителите на канала 1. Бих казала, че сам през училище, през учебното време са 8 до 10. Учениците, като си купят закуска, просто не могат да стигнат. Дъщеря ми беше охапана от куче, когато отиваше за училище. Ей така, както си върви. Просто нямам какво да кажа, то Господин Марков, какви други мерки може да вземе общината според вас, вие като общински съветник? Понеже проблема става все по-тежък и по-тежък,
има много безсъвестни стопани на домашни любимци, които като не могат да се грижат за тях и ги изхвърлят в покрайнините на града и съответно популацията се увеличава. За съжаление, тия данни, които са дани към 22-а година, бих казал, че са два или три пъти повече в момента. Но трябва да се започне стъпка по стъпка, не да се говори, че законите не позволяват. Трябва полека-лека, ето едно предложение към господин. Нещо конкретно, да. Да, нищо, че сме от различни партии, просто ако иска да вземе съвет от нас, трябва да се промени общинската наредба и всеки, който осинови такова куче, да бъде освободен от таксата за него, а също така да бъде примерно около 2 чувала храна, гранулирана, годишно да бъдат давани безплатно на всеки, който осинови такова куче. Просто искаме да видим действия от общинска администрация, че има желание да бъде решен този проблем. Благодаря ви. Ами ще следим проблема, ще следим и едно такова предложение. Колеги, към вас. Да, Андрей, благодаря ти много за това как добре отразихте проблема от всичките му гледни точки. Чудесни думи на кмета, на представителя на Общинския съвет. И много разумно решение, много разумна стъпка, защото наистина трябва да има желание. Няма такова нещо като нерешим проблем. Има такова нещо като липса на желание, липса на изобретателност, липса на ангажираност към даден проблем. И точно за това продължаваме, на мен лично ми е унизително, да нищим едни проблеми, които десетки години стоят в нашето общество. А колкото до това да има бездомни кучета по улицата, това е абсолютен признак на нецивилизованост на обществото. Но решението не е да се избият тези животни, защото това пък не е човешко, не е хуманно. Решенията са други. Решенията е ние да бъдем хора, ние да проявяваме уважение към всяка форма на живот и да не взимаме куче в къщи, ако не можем да се грижим за него. Той изисква точно толкова грижи, колкото изисква едно дете.